Движим се по една от улиците на древния град Августа Траяна. През 106 година император Траян преименувал съществуващия тук град Берое и го нарекал на себе си Августа Траяна, запленен от идеята да увековечи своето управление подобно на Александър Македонски, като създава или преименува доста градове в римските провинции. Най-често тези градове съдържат в наименованието си Улпия или Улпияна, имената на дядо му и сестра му. Но старият римски град, лежал днес под Стара Загора, Траян посвещава на себе си. През следващите десетилетия, основно при управлението на император Марк Аврелий, Августа Траяна се превърнала в процъфтяващ и добре уреден римски град. Той имал павирани улици, агора, водоснабдяване и канализация, богато украсени храмови резиденции и съоръжения за защита. Бил втори по големина в провинция Тракия след Филипопол. Известният римски историк Амиан Марцелин пише: в големите градове Филипопол и Августа Траяна, които в древността се наричали Евмолпиада и Берое, красят провинция Тракия. Августа Траяна получил и право да сече собствени монети. Местната икономика включвала производството на изделия от керамика, метал и стъкло и фини занаяти. Логично е в такъв процъфтяващ римски град да бъде открита и една от най-красивите мозайки в този момент в България – Дионисиево шествие. Мозайката е експонирана в регионалния исторически музей Стара Загора. Открита е при спасителни археологически проучвания през периода 2009-2011 година в северната част на античния град Августа Траяна. Мозайката е украсявала пода на жилищна сграда, като помещението, в което е открита, е с дължина 10 метра. Защо мозайката е наречена Дионисиево шествие? Кой е бог Дионис и какви собственици биха избрали подобно изображение да краси може би най-представителната част на техния дом и вероятно мястото, където са посрещали гости и посетители? Дионисиевото шествие или Дионисов тиас, изобразен на една от емблемите на мозаичното пано, представя сатир, който води след себе си две менади – женските фигури. Каква е връзката на тази весела празнуваща група с бог Дионис? Дионис е бог, познат от гръцката митология, на възражащата се и умиращата природа, плодородието, на лозарството, гроздобера, виното, на веселието и ритуалната лудост, религиозния екстаз и театъра. Син на Зевс и смъртната Семела, която е дъщеря на тиванския цар Кадма. Зевс се влюбил в девойката и обещал да изпълни всяка нейна молба, каквато и да е тя. Хера, съпругата на Зевс, научила за тяхната любов и замислила как да погуби Семела. Посъветвала девойката да поиска от Зевс да се яви пред нея с цялата си сила на гръмовержец и цар на Олимп. Семела помолила Зевс да изпълни точно тази молба и гръмовержецът се явил в цялото си величие. Ярка мълния преблясвала в ръцете на Зевс. Всичко наоколо избухнало от мълниите. Огънят обхванал двореца на Кадма.
В огъня загинала и Семела. Умираща, тя родила син – Дионис, твърде слабо и неспособно да живее дете. Виждайки своя син, Зевс го обвил с зелен брашлян и го спасил от огъня. Но детето било твърде слабо, за да оцелее. Тогава Зевс го зашил в бедрото си, където Дионис укрепнал и се родил втори път от бедрото на гръмовержеца. Дионис израства като могъщ бог, раздаващ на хората сила и радост, даряващ с плодородие. И ето го бог Дионис, който странства по целия свят, придружаван от своята свита, весела тълпа с венци на главите, менади и сатири. Той върви начело с венец от грозде, а в ръцете си носи тирс, жезъл, обвит в брашлян или лозови листа, а на върха има шишарка. Около него пеят и танцуват менади, облечени в прозрачни дрехи. Около тях скачат тромаво подпинали сатири с опашки и кози копита. Под звуците на флейти, тръби и тимпани шумното шествие преминава планини, сенчести гори и ливади. Завладяващо и весело преминава Дионис по земята и учи хората да отглеждат грозде и правят вино. Мозайката Дионисиево шествие е фрагмент от по-голямо мозаично пано с размери около 30 квадратни метра. Изработена е в техниките опус тесалатум при геометричните елементи и опус вермикулатум при човешките фигури. Мозаичното пано е сложна композиция от геометрични орнаменти под формата на бордюри, които ограждат емблемата с шествието и две розети. В средата е имало писцина с осмугълна форма, по периферията на която е изработена мозайката. В двата ъгъла около писцината са изобразени кантаруси, от които се извиват по две лозови клонки. В митологията кантарусът е любимият съд на бог Дионис и символизира жизнената сила и един от често използваните елементи в подовите мозаики. Най-интересната и атрактивна част от мозаичното пано е сцената, дала име на цялата мозайка, интерпретирана от откривателите Камишева и Янков като Дионисиево шествие. Предполага се, че в неразкритата част от мозайката е имало още две фигури. Според откривателите, в това шествие Дионис не е изобразен. Според археолозите, шествието е предвождано от сатир, който държи в едната си ръка овчарска гега, вдигната над главата. Обърнат е към следващите го менади. Наметнат е с леопардова кожа и с лавров венец на главата. Леопардовата кожа е символ, свързан с Дионис. Един ден, докато пътувал за Египет, Дионис бил отвлечен от пирати, които не го познали. За да се спаси, той превърнал греблата на кораба в змий, овил платната с лози и се превърнал в резерен леопард, който оплашил пиратите и те скочили зад борда, където били превърнати в делфини. Дионис често е изобразяван с леопардова кожа и с вино и грозде в ръце. Той пътувал с колесницата си, теглена от два големи леопарда. Менадите са облечени в прозрачни цветни хитони, като изключително майсторски са изработени диплите на плътта и движението на телата. Менадата, намираща се непосредствено до сатира или Дионис, е с пусната коса и бръшлянов венец на главата. Бръшлянът е растението, спасило Дионис. В двете ръце държи музикални инструменти, подобни на маракаси. Другата менада е сдигната на кок коса с наведена глава. В ръцете си държи инструменти, подобни на кастанети. В трите фигури изключително майсторски е предадена динамиката и движението.
Сцената е отделена с бордюр, изобразяващ венец от лаврови листа. Цветовете на тесерите на цялото пано са изключително ярки и въздействащи. Използвани са 8 основни цвята. Освен тях са използвани около 15 цветови нюанса, които изграждат рисунъка на впечатляващата сцена. В божествения пантеон на римляните Дионис е известен като Бакхус, а менадите се наричат бакханки. Богът на веселието и виното е бил източник на вдъхновение и векове по-късно в епохата на Ренесанса. Една от най-известните творби е Бакхус на Микеланджело. Изкушен от колоритния бог е и Джан Болоня, който се възхищава на Микеланджело, но създава свой собствен стил. И ето го бог Дионис, който странства по целия свят, придружаван от своята свита, весела тълпа с венци на главите, менади и сатири.